и странен празник идва при нас. Малки улички греят витрините, пада сняг. Радвам се, че сме точно с вас и откриваме нашия коледен базар. Имаме много изненади за вас. Нека ви представим нашата първа изненада. Тя е щура, държи много на своите приятели, ходи на две плитки и има унички. Коя е тя? Точно така! Да приветстваме и Пипи! Здравейте, деца! Радвам се, че попаднах точно при вас. Разбрах, че вие вече знаете много неща за мен. Това вярно ли е? А някой от вас знае ли цялото ми име? Искате ли да го кажете? Ще пробваме. Не. Айде, все пак ще ви се представя. И моето име е Пипилота, Виктория, Транспаранта, Ментолка, Ефраимова, дългото чорапче. Името на Пипи е много дълго. Искате ли да го повторим? Хайде заедно. Пипилота, Виктория, Транспаранта, Ментолка, Ефраимова, дългото чорапче. Аз съм впечатлена от вас. Никога до сега не съм присъствала на коледни партита и очаквам много да се забавляваме. Ама за това ще трябва вашата помощ. Пипи, готвим сред много изненади. Една от тях – коледани. Да приветстваме нашите коледани. Кажете, кой да бъде? Кой от нас е най-силен? Кой от нас е най-работен? Кой от нас е най-добър? Аз да бъда най-добър стил, кой от нас е най-личен? Съвет, някой дружина, Ваня домакини ще ви води. Колкото са нишките в тази кърпа керамена, толкова здраве в тази нишка. Кажете, дружина, амин да бъде. Колкото здраве с брата, толкова здраве в тази къща. Кажете, дружина, амин да бъде. Колкото звезди на небето, толкова берека и тази къща. Кажете, дружина, да бъде. Пълна кръвна с внимание, мир и обич. Кажете, дружина, амин да бъде. Да живеят като братя и всички плодове на земята. Кажете, дружина, амин да бъде. На Кървария сребло злато, кой посреща Коледа ми, нека Господ да се радва. Кажете, дружина, амин да бъде.
И сега, по стара традиция, както е казано в коледарските песни, кой се радва коледари, него Господ да зарадва. Да дарим нашите коледари, да им благодарим за пожеланията за здраве и за берекет и да ги очакваме следващата година пак при нас. А пък аз искам да ви благодаря на всички, които се включихте в пазара. Да ви благодаря за настроението, което ще бъде през цялата седмица, до началото на ваканцията. И в навечерието на новата година да ви пожелая здраве, щастие, успехи на вас и на целите семейства. Айде, И нека сега изпратим нашите коледари с едно поро. Сега нека ви покажем как танцуваме ние. Благодарим ви за спортсмените и че бяхте тук. Това беше от нас и до нови срещи! Скъпи приятели, официално обявяваме тази годишния благотворителен пазар за открит. нека се забавляваме.